Прочетох ти статията. Да, падна ми. Много се надува този критик. Да. Толкова пък ли е важен? Еми, критик, колко да е важен. И на остър език има, трябва да му се признае. Да. Поздравление. Вие сте горд баща. Благодаря. Най-трудната и опасна стъпка, дебюта, вече е направена. И всеки ще се съгласи какъв успех. О, да. Нечуван успех. Приказна беше. Невероятна. Истинска царица. Но днешният концерт също е от съдбовно значение. О, да. Без съмнение. Дори по-важен от дебюта. Миличката. Сега всички ще я гледат под лупа. Да. Вижда се, че се вълнувате като баща. Разбираемо е, нали? Какво я казала? Ама, какво я казала? Колко надменно да й кажа такова нещо? От завист, от завист! Тя й е казала, че критикът написал в статията, че техника имала повече отколкото трябва дори, но и липсвало главното чувство. Чувство глупости. Детенцето ми толкова е прекрасна. Как може точно на нея да се изсипе цялата тази злоба? Да, ужасно. Ама това е истина ли е? Ами да, истина, така написал. Чудо голямо, единствено той е критикува. Всички останали само я хвалят. Чувство нямало. Да, чувство. Вижте колко е прекрасно, само да я гледаш и да се възхищаваш. Извинете ме. Трябва да се подготвя. Четки, трябва да тръгваме, ще закъснеем. Ще изпусне собствения си концерт. А какво ли ще кажеш за това онзи критик? Аня, добре ли си? Малко бледичка ми се вижда, не мислиш ли? Да, ма това е от вълнение. Вълнува се, милата. Тя ще е за първи път пред публика. Чакай да ти оправя роклята. О, да, трябва да изглеждаш безупречно на сцената. Красивата ми тя. Прелест. Хайде, хайде, хайде.